да опиташ в един ден на едно място невероятни балкански вкусотии си е шанс и кулинарно предизвикателство, на което не устоя никой. Гост или участник в 10-тия фестивал за автентичен фолклор между три планини, провел се в Банско. Майстор-готвачи от Сърбия, Гърция, Турция и България демонстрираха своите умения в приготвянето на вкусни национални блюда и десерти. Най-словоохотлив от всички се оказа майстор Миро, магьосникът на прочутата и у нас сръбска скара. Аз като един миротворец, като един прост балканец, искам да ви кажа да съм щастлив съм тук, в Банско. Тук се радвам, що видам млади хора, що виждам хубави хора, играят, танцуват. Гръцките участници бяха предвождани от заместник управителя на област Драма Йоанис Ксантопулос. Балканските страни ги свързват много неща. Заедно с традициите, културата и изкуството, всички те си влияят и в областта на кулинарията. Гостите от Драма ни запознаха с гръцката здравословна кухня. Гърция показва тук какво представлява средиземноморската кухня. Мисля, че тя е най-здравословна в целия свят. В основата ѝ е зехтина, след това са зеленчуците, морските деликатеси, уловени край остров Крит. Трябва да се опита. И опитваме. От всички блюда на всички страни. Хайди, че сравнявай кое от кое е по-хубаво и по-за предпочитане. Защо е толкова хубава турската баклава? Защото ползвам качествен материали. Едното, което ползваш масло, шамфаста, хубав продукт, прави хубав баклава. Ако всичките хора да опитаме да живеем качествено и ценно, трябва да идем качествена храна. Чували ли сте за бански кукурини? Мария Захова и Йорданка Стефанова ни посвещават в тайната на този специалитет. Е, това е. Банските кукурини представляват замесва се тесто само с яйца и сол, никакви набухватели. Точи се една кора, колкото дебела за юфка. След това се нарезват и се прищипват така на панделчици и се пържат в гореща, силно горещена мазнина, само с мас. Соли около се опържат, не са такива крехки, не са такива хрупкави. За този сладкиш гласовитите банскалийки са измислили и песен. Катерино малаймо, Катерино малаймо ме, не навивай, не навивай, не навивай кукури, не навивай кукурини. Слушаме, замезваме, обикаляме и питаме. Всеки участник си хвали неговата кухня, като най-вкусна и най-екологична. Ние на Балканите имаме какво да поканиме на Запада и ги покажеме тия специалитети наши и здрава храна. Не ГМО, тамо ММО, какво сме не са измислили, разбирате ли? Тук се здраво живее, здраво се еде. Кога трябва непременно да се хапне баклава? Всеки ден. Всеки ден едно-две парче баклава. Обаче баклавата да е суха, значи е така как се виждате, да не тече сроп. Значи да е баклава, и това е баклава. Другата е баничка с сроп. Това е баклава, която не тече сроп и да е суха, леко да усетиш вкуса на баклавата. Питаме всеки един от участниците как си представя една обща балканска суфра с различни национални гозби на нея. Задължително са сръбски кухи. Аз съм сърбин родом. Българин съм по происход. А от другите страни какво ще сложите? Кво, всичко, кой какво може да донесе, никакъв проблем не е. Да се представиме на народа, да покажеме кой какво умее. Разбирате ли ме? Това ми е целта. За десерт какво ще сложите? От сръбски ореховки. Имаме орехи. А пинеладата ева за сигурна мусака. От Гърция ще сложа мусака, от Турция нещо сладко, от българската кухня една супа. Тези дни опитах една българска супа с пиле. В нея съставките бяха много интересни. Ще взема рецептата и ще я приложа в Гърция, като се прибера. От България какво ще сложите? Пиле с ориз. От Гърция? Или картоф с пиле.
Шиш кебаб от Турция. Майко, на банска трапеза шолене се слага. Най-убавите ястият се слага. Най-напреди се слага салат. Убава салат. И ракийца. И сетне, туриш вече, отвориш капамата и страсиш я в една тепция и кой от дека иска да яде. Кулинарното шоу беше организирано от Регионалния център за съхранение на нематериалното наследство в Югоизточна Европа под егидата на ЮНЕСКО. Кухнята на приятелството, така я нарекоха всички участници и се обещаха следващата година да бъдат отново тук, в Песнопойно Банско, където фолклор и традиции задължително вървят с вкусни гозби, наши и от всички балкански страни.